Развитието на съвременната психология. Започваме с един парадокс, привидно противоречие, като отбелязваме, че психологията е една от най-старите научни дисциплини, както и една от най-новите. Размишленията за човешката природа и поведение могат да се проследят до 5 век преди новата ера, когато древногръцките философи, например Платон и Аристотел, се борят с много от проблемите, които продължават да будят интереса на психолозите днес. Това са въпроси, разглеждани в курсовете по въведение в психологията. Памет, учене, мотивация, мислене, възприятие и анормално поведение. Следователно, една възможна начална точка за изучаването на историята на психологията може да ни върне 2500 години назад към древните философски трудове върху въпроси, които по-късно се включват в формалната дисциплина, която познаваме като психология. Или пък може да изберем да разгледаме психологията като една от по-новите области на изучаване и да започнем изложението от преди приблизително 200 години, когато съвременната психология се оформя от философията и другите равнонаучни подходи, за да претендира за собствена идентичност като формална област на изследвания. Как да разграничаваме съвременната психология, за която пишем в тази книга, и нейните корени, т.е. предходните векове на нейните интелектуални предтечи? Разграничението не е толкова свързано с типовете задавани въпроси за човешката природа, колкото с методите, използвани за търсене на отговорите на тези въпроси. Приеманият подход и използваните техники са това, което разграничава по-старата дисциплина философия от съвременната психология и бележи оформянето на психологията като отделна област на изучаване. До последната четвърт на 19 век философите изследват човешката природа чрез спекулации, интуиция и обобщения въз основа на собствения си опит. Осъществява се трансформация, когато философите започват да прилагат инструменти и методи, които вече имат успех, биологичните и физическите науки, към въпросите за човешката природа. Едва когато изследователите започват да разчитат на внимателно контролирани наблюдения и експерименти за изучаване на човешката психика, психологията започва да придобива идентичност, отделна от нейните философски корени. Новата дисциплина психология има нужда от прецизни и обективни начини за справяне с предметната си материя. Голяма част от историята на психологията, след разделянето от философията, е история на развитието на инструменти, техники и методи за постигане на тази по-голяма прецизност и обективност, усъвършенстване не само на въпросите, които психологите задават, но и на отговорите, до които достигат. Ние сме убедени, че ако искаме да разберем сложните въпроси, които дефинират и разделят психологията днес, правилната начална точка за историята на областта е 19 век, времето, когато психологията става независима дисциплина с отчетливи изследователски методи и теоретични основи. Макар да е вярно, както отбелязохме, че философи като Платон и Аристотел са се занимавали с проблеми, които продължават да представляват общи интереси днес, те са подхождали към тези проблеми по начин, много различен от този на днешните психолози. Тези учени не са били психолози в съвременния смисъл на термина. Идеята, че методите на физическите и биологичните науки могат да се приложат към изучаването на психичните явления, е наследена от философската мисъл и от физиологичните изследвания през периода 17-19 век. Тази вдъхновяваща епоха формира непосредствения фон, на който се появява психологията. Макар че философите от 19 век проправят пътя за експерименталната атака срещу функционирането на психиката, физиолозите подхождат към някои от същите проблеми от различна посока.
Физиолозите от 19 век осъществяват голям напредък към разбирането на телесните механизми, лежащи в основата на психичните процеси. Техните изследователски методи се различават от тези на философите, но в крайна сметка съюзът между двете различни дисциплини – философията и физиологията – дава новата област на изследвания, която бързо печели собствена идентичност и значимост. Новата област израства бързо, за да стане една от най-популярните днес дисциплини сред студентите. Релевантността на миналото за настоящето. Университетски курсове по история на психологията се предлагат още през 1911 година и мнозинството от психологическите катедри ги осигуряват и днес. Проучване на 384 психологически катедри установява, че 64% от бакалавърските програми включват курс по история на психологията като част от изискванията си за получаване на бакалавърска степен. На фона на всички науки психологията е уникална в това отношение. Повечето катедри по природни науки нямат такива изисквания или не предлагат курс по история на своята област. Интересът на психолозите към тяхната история е довел до формализирането на тази област на изследвания. Както има психолози, специализиращи в социалните проблеми, психофармакологията или развитието през юношеството, има и такива, които специализират в история на психологията. През 1965 г. започва да излиза многодисциплинарното Journal of the History и редакторът му е психолог. През същата година е основан архивът за историята на американската психология към университета в Акрън, Охайо, за да обслужва учените, като събира и съхранява източници и материали. Той пази най-голямата колекция от материали на света за историята на психологията, повече от 25 000 книги, 3000 фотографии, стотици филми, стотици хиляди писма, ръкописи и други документи. През 1985 г. проектът за устна история на Американската психологическа асоциация АПА започва записването на касетофон на интервюта с бивши президенти и главни изпълнителни директори на АПА, за да се запазят техните спомени за развитието на научната и професионалната психология. През 1998 г. започва да излиза списанието тримесечно History of Psychology, спонсорирано от отдела по историята на психологията. За да отразява взаимоотношението между история и психология, както и въпроси на преподаването на историята на психологията. През 1969 г. е основано Международното общество за история на поведенческите и социалните науки, обществото Кайран. Магистърски и докторски програми по история на психологията се предлагат в няколко висши учебни заведения: Йорк Юнивърсити, Университета на Ню Хемпшир, Университета на Флорида, Университета на Оклахома, Университета на Пенсилвания и Тексаския университет. Ръстът на броя на публикациите, срещите и хранилищата отразява значението, което психолозите отдават на изучаването на историята на психологията. Разбира се, това развитие не обяснява каква полза ще имате от изучаването на историята на психологията. Въпросът е легитимен. Казано директно, какво ще научите от това? Как разбирането ви за психологията днес, за човешкото поведение и когнитивното функциониране ще бъде повлияно или засилено, ако можете да научите какво са правили в лабораториите преди 50 или 100 години някакви отдавна мъртви психолози. Да разгледаме това, което вероятно вече знаете от посещаването на други психологически курсове, а именно, че няма една единствена форма, подход или дефиниция на психологията, която психолозите да приемат единодушно. Научили сте, че има огромно разнообразие,
дори разкол и фрагментиране в професионалната и научната специализация и в предметната материя. Някои психолози се съсредоточават върху когнитивните функции, други се занимават с безсъзнателните сили, трети работят само с откритото поведение или с физиологичните и биохимичните процеси. Съвременната психология включва много предметни области, които като че ли нямат много общо, освен широкия интерес към човешката природа и поведение и подход, който се опитва по някакъв много общ начин да е научен. Единствената рамка, която обвързва тези разнообразни области и подходи и им дава кохерентен контекст, е тяхната история, еволюцията във времето на психологията като независима дисциплина. Само чрез изследване на произхода на психологията и изучаване на нейното развитие можем да видим ясно природата на психологията днес. Познанията за историята привнасят ред в безредието и налагат смисъл върху това, което изглежда хаос, поставяйки миналото в перспектива, за да обясни настоящето. Много психолози практикуват сходна техника, съгласявайки се, че влиянието на миналото помага за оформяне на настоящето. Например, някои клинични психолози се опитват да разберат своите клиенти в зряла възраст, като изследват детството им, силите и събитията, които може би карат пациентите да се държат или да мислят по определен начин. Събирайки истории на случаи, клиницистите реконструират еволюцията на живота на клиентите си и често този процес води до обяснение на настоящето поведение и мисловни модели. Бихейвиористите също приемат влиянието на миналото в оформянето на настоящето. Те вярват, че поведението е детерминирано от предишното обуславяне и подкрепление. С други думи, настоящето състояние на човека може да се обясни с неговата история. Това, което сме били, може да ни каже нещо за нас сега. Така е в областта на психологията. Тази книга ще ви покаже, че формалното изучаване на историята на психологията е най-системният начин за интегриране на областите и въпросите, които изграждат съвременната психология. Този курс ще ви помогне да осъзнавате взаимоотношенията между идеите, теориите и изследователските усилия, за да разберете как различните части от пъзела на психологията си идват на местата, за да формират кохерентна картина. Освен това, можете да разглеждате този курс като изследване на случаи, на хора, събития и преживявания, които са направили психологията това, което е днес. Трябва да добавим, че историята на психологията сама по себе си е очарователен разказ, предлагащ драма, трагедия, героизъм и революция, както и своя дял от секс, дрога и наистина щуро поведение. Независимо от фалшивите стартове, грешките и погрешните разбирания, като цяло се наблюдава недвусмислена еволюция, която е оформила съвременната психология и ни дава обяснение за нейното богатство. Данните на историята. Реконструиране на миналото на психологията. Историография. Как изучаваме историята. В тази книга се занимаваме с две дисциплини – история и психология, използвайки методите на историята, за да опишем и да разберем развитието на психологията. Тъй като изложението на еволюцията на психологията зависи от методите на историята, въвеждаме съвсем накратко идеята за историографията, която се отнася до техниките и принципите, използвани в историческите изследвания. Описваме някои от притесненията на изследователите на историята, например изкривяванията в спомените и представянето на историческите данни, влиянието на контекстуалните сили, въздействието на половите и расовите различия и персоналистичните срещу натуралистичните становища. Имайте предвид, че историците на психологията са изправени пред дилема, защото историческите изследвания могат да изискват определено количество субективност,
подход, който по принцип се обезсърчава в науката психология. Данните на историята, т.е. материалите, които историците използват, за да реконструират живота, събитията и епохите, подчертано се различават от данните на точните науки. Най-отчетливата характеристика на научните данни е начинът, по който те се събират. Например, ако психолозите искат да изследват определен въпрос, да речем да определят обстоятелствата, при които хората действат, за да помогнат на изпадналите в беда, или влиянието на различните графици на подкрепление върху поведението на лабораторни плъхове, или дали децата имитират агресивното поведение, което наблюдават по телевизията, ще конструират ситуации или ще създават условия, от които могат да се събират данни. Психолозите могат да провеждат лабораторни експерименти, да наблюдават поведението в контролирани условия от реалния живот, да дават въпросници или да изчисляват статистически корелации между две променливи. Използвайки тези методи, учените имат известен контрол върху ситуациите или събитията, които избират да изучават. Тези събития на свой ред могат да се реконструират или повтарят от други учени в друго време и на друго място. Следователно, данните подлежат на по-късно верифициране чрез създаване на условия, подобни на тези от първоначалното изследване и повтаряне на наблюденията. Обратно, данните на историята не могат да се реконструират или повтарят. Всяка ситуация се е появила в някакъв момент от миналото, може би преди векове, и историците тогава вероятно не са си правили труда да запишат конкретните детайли на събитието. Днешните изследователи не могат да контролират или да възстановят минали събития, за да ги изследват в светлината на настоящите познания. Трябва да се запитаме, ако някаква случка сама по себе си е загубена от поглед, как могат да се справят с нея историците? Какви данни могат да използват, за да я опишат? И как бихме могли да знаем със сигурност какво се е случило? Макар че историците не могат да повторят ситуацията, за да съберат релевантните данни, пак разполагат със съществена информация, която трябва да обмислят. Данните за минали събития са достъпни за нас като фрагменти, описания, направени от участници или свидетели, писма и дневници, снимки и части от лабораторна апаратура, интервюта и други официални разкази. Именно от тези източници, от тези фрагментирани данни, историците се опитват да пресъздадат събитията и преживяванията от миналото. Този подход е подобен на подхода на археолозите, които работят с фрагменти от минали цивилизации, например върхове на стрели, парчета от глинени съдове или човешки кости, и правят опити да опишат характеристиките на тези цивилизации. Някои археологически разкопки дават по-детайлни фрагменти от данни, отколкото други, позволявайки по-точни реконструкции. По същия начин, разкопките в историята могат да дават толкова много и подробни фрагменти от данни, че да не оставят особени съмнения за точността на разказа. В други случаи обаче фрагментите от данни са загубени, изкривени или компрометирани по някакъв начин. Загубени или потулени данни. В някои случаи историческите обяснения са непълни, защото са били загубени данни. Нерядко важни лични документи са поставени не на място и в продължение на десетилетия не са могли да бъдат открити. Документите на Херман Ебингхаус, известен с изследванията на ученето и паметта, са се появили през 1984 година, 75 години след смъртта му. През 1983 година са намерени 10 големи кашона с написаните на ръка дневници на Густав Фехнер, който развива психофизиката. Тези дневници покриват периода от 1828 до 1879 година.
съществени години в ранната история на психологията. Но в продължение на повече от 100 години психолозите не са знаели за тяхното съществуване. Много книги са написани за работата на Ебингхаус и Фехнер, без авторите да са имали достъп до тези важни колекции от лични документи. Да разгледаме случая на Чарлз Дарвин, който е обект на около 200 биографии. Естествено е да допуснем, че писмените данни за живота и работата му днес вече са точни и пълни. През 1990 година обаче, около 100 години след смъртта му, става известен обемен нов материал, включително тетрадки и лични писма, които не са били на разположение на по-ранните биографии. Един учен издига тезата, че тези данни ще доведат до нова перспектива към работата на Дарвин в контекста на научните традиции и викторианското общество от негово време. Следователно, разкриването на такива нови фрагменти от историята може да означава и подреждането на повече парчета от пъзела. Други данни понякога са скрити нарочно от обществеността или са променени, за да се предпази репутацията на замесените хора. Първият биограф на Зигмунд Фройд, Ернест Джонс, преднамерено минимизира употребата на кокаин от Фройд, коментирайки в едно писмо: "Страхувам се, че Фройд е вземал повече кокаин, отколкото би трябвало, макар че не споменавам това в моята биография." Когато обсъждаме Фройд, ще видим, че наскоро откритите данни потвърждават, че той употребявал кокаин по-дълго време, отколкото Джонс е бил склонен да признае публично. Когато е публикувана кореспонденцията на психоаналитика Карл Юнг, писмата са подбрани и редактирани по такъв начин, че да създадат благоприятно впечатление за Юнг и неговата работа. Освен това се разкрива, че така наречената автобиография на Юнг е написана не от него, а от лоялен асистент. Думите на Юнг са били променени или изличени, за да се създаде образът, предпочитан от неговото семейство и учениците. Неблагоприятният материал, разбира се, е пропуснат. Тези примери илюстрират една от трудностите, пред които се изправят учените при оценката на стойността на историческите материали. Документите и другите фрагменти от данни, точни репрезентации на живота и работата на човека, точни ли са или са подбрани, за да създават определено впечатление, положително, отрицателно или нещо средно. Един съвременен биограф формулира проблема последния начин: колкото повече изучавам човешкия характер, толкова по-дълго се убеждавам, че всички документи, всички спомени в една или друга степен се базират на илюзии, независимо дали изкривяващата призма е на предубеденост, суета, сантименталност или просто неточност. Няма абсолютна истина. Нека цитираме още един пример на потулени фрагменти от данни. Зигмунд Фройд умира през 1939 година, след което много от документите и писмата му са публикувани или оповестени. Голяма колекция от документи се съхранява от библиотеката на Конгреса във Вашингтон, окръг Колумбия, и макар че някои от тях са оповестени през 1998 година, други няма да бъдат публикувани през следващите десетилетия по искане на управителите на наследството на Фройд. Посочената причина за това ограничение е да се предпази личният живот на пациентите на Фройд и на техните семейства, а може би и репутацията на самия учен и на семейството му. Виден изследовател на Фройд е открил съществени разминавания в датите за оповестяване на тези материали. Например, едно писмо до Фройд от най-големия му син е запечатано до 2013 година, а друго до 2032 година. Писмо от един от менторите на Фройд няма да бъде публикувано до 2102 година, 177 години след смъртта на този човек
И това ни кара да се чудим какво може да бъде толкова забележително в него, че да изисква такава потайност за толкова дълъг период от време. Психолозите не знаят как тези архивни документи и ръкописи ще повлияят върху разбирането ни за Фройд и неговата работа. Докато фрагментите от данни не станат достъпни за изследване обаче, познанията ни за една от кардиналните фигури в психологията остават непълни и може би неточни. Данни, изкривени в превода. Друг проблем с данните на историята е свързан с информация, която идва при историка в изкривена форма. Тук данните са налични, но променени по някакъв начин, може би заради погрешен превод от един език на друг или чрез изкривявания, въведени преднамерено или по невнимание от участник или наблюдател, регистриращ релевантните събития. Отново ще се върнем към Фройд за примери на подвеждащото значение на преводите. Не са много психолозите, владеещи немски език в достатъчна степен, за да четат произведенията на Фройд в оригинал. Повечето хора разчитат на преводача за подбор на най-подходящите думи и фрази. Преводът обаче не винаги предава точно намерението на автора. Трите фундаментални понятия в теорията за личността на Фройд са ид, его и суперего, термини, които познавате от въвеждащия курс по психология. Те обаче не представят точно идеите на Фройд. Понятията са латинските еквиваленти на немските думи, които използва Фройд. Ид вместо ес, което буквално се превежда като то. Его вместо их, аз. И суперего вместо über ich, над аз. Фройд е искал да опише нещо интимно и лично с употребата на их, аз, и да го разграничи от ес, то, като второто е нещо различно или чуждо на аз. Използването на думите его и ид от преводача вместо аз и то превръща понятията в студени технически термини, които не събуждат лични асоциации. Така разграничението между аз и то, его и ид, за нас не е така силно, както е възнамерявал Фройд. Да разгледаме термина свободна асоциация на Фройд. Тук думата асоциация внушава връзка между една идея или мисъл и друга, като че ли всяка действа като стимул, за да предизвика следващата във веригата. Не това е смятал Фройд. Неговият термин на немски е Einfall, което не означава асоциация. Това буквално значи нахлуване или инвазия. Идеята на Фройд е била не да описва просто свързване на идеи, а да обозначи нещо от безсъзнателното, което неконтролируемо нахлува или нахълтва в съзнанието ни. Така нашите исторически данни, собствените думи на Фройд, са били интерпретирани погрешно при превода. Италианската поговорка «да превеждаш означава да предаваш» илюстрира това много ясно. Данни, обслужващи автора. Данните на историята могат да са повлияни от действията на самите участници при разказването на важните събития. Възможно е хората съзнателно или не да дават предупредени обяснения, за да предпазят себе си или да подчертаят публичния си образ. Например, в автобиографията си бихевиористът Скинър описва строгата си самодисциплина като студент в Харвардския университет в края на 20-те години на 20 век. Ставах в 6, учех до закуска, ходих на лекции, лабораторни занятия и в библиотеката, като през деня имах не повече от 15 свободни минути. Учех точно 21 часа и си лягах. Не гледах филми или пиеси, рядко посещавах концерти, почти не ходех на срещи и не четях нищо друго, освен психология и физиология.
Това описание изглежда полезен фрагмент от данни, осигуряващ известно прозрение за характера на Скинър. 12 години след публикуването на този материал обаче и 51 години след описаните събития, Скинър отрича дните му в университета да са били толкова трудни. Той казва: по-скоро си спомнях една поза, отколкото живота, който съм водил в действителност. Макар че дните на Скинър в университета не са толкова важни за историята на психологията, различаващите се версии илюстрират трудността, пред която са изправени историците. Кои данни за дадена случка са по-точни? Кое описание е по-близо до реалността? Кое е било повлияно от мъгляви или обслужващи няколко спомени? И откъде да знаем? В някои случаи е възможно да се търсят потвърждаващи доказателства от колеги или наблюдатели. Ако режимът в университета на Скинър беше важен за историците на психологията, можеха да се опитат да издирят неговите със студенти, техни дневници или писма и да сравняват спомените им за живота му в Харвард с неговите. Един биограф, опитващ се да направи това, научил от бивш със студент на Скинър, че той завършвал лабораторните си упражнения по-бързо от останалите и обичал да прекарва следобедите си в игра на пинг-понг. Следователно, някои изкривявания в историята могат да се разследват и споровете да бъдат разрешени чрез консултиране с други източници. Този метод е приложен към разказа на Фройд за определени житейски събития. Ученият обичал да се описва като мъченик на своята психоаналитична кауза, презиран визионер, отхвърлен и оклеветяван от медицинския и психиатричния естаблишмент. Първият биограф на Фройд, Ернест Джонс, подкрепя тези претенции в книгите си. Разкритите по-късно данни говорят за различна ситуация. Работата на Фройд не е била пренебрегвана приживе. Когато навлиза в средна възраст, идеите му вече оказват огромно влияние върху по-младото поколение интелектуалци. Клиничната му практика процъфтява, а той е описван като знаменитост. Самият Фройд е изопачил истината. Фалшивото впечатление, което подклаждал, било увековечено от няколко биографии и в продължение на десетилетия познанията ни за влиянието на Фройд приживе са били неточни. Проблемите с данните показват най-вече, че разбирането ни на историята е динамично. Разказът непрекъснато се променя, усъвършенства се, подсилва се и се коригира винаги, когато се разкрият или интерпретират повторно нови данни. Следователно, историята не може да се смята за завършена или пълна. Тя е динамична и е разказ без край. Разказът на историка може да е доближаване или подход към истината, но той става по-пълен с всяко ново откритие или нов анализ на фрагментите от данни за историята. Контекстуалните сили в психологията. Наука като психологията не се развива във вакуум като обект само на вътрешни влияния. Тъй като е част от по-голямата култура, психологията е повлияна и от външни сили, които оформят нейната природа и посока. Разбирането на историята на психологията трябва да отчита контекста, в който се е развила дисциплината, преобладаващите идеи в науката и културата в дадения период, или интелектуалния климат на времето, както и съществуващите социални, икономически и политически сили. В тази книга описваме много примери, за да покажем как контекстуалните сили са повлияли върху миналото на психологията и продължават да оформят нейното настояще и бъдеще. Нека отбележим тук няколко примера на контекстуални сили, включително икономическите възможности, войната и предразсъдъците. Икономически възможности. Първите години на 20 век бележат драматични промени в природата на психологията в САЩ и в типа работа, който вършат психолозите.
До голяма степен, благодарение на икономически сили, за психолозите се появяват по-добри възможности да прилагат познанията и техниките си за решаване на проблеми от реалния живот. Основното обяснение за тази ситуация е практическо. Както казва един психолог, станах приложен психолог, за да си изкарвам хляба. Към края на 19 век броят на психологическите лаборатории в САЩ расте стабилно, но така расте и броят на психолозите, конкуриращи се за работни места. Към 1900 година има 3 пъти повече психолози с докторски степени, отколкото лаборатории, които да ги наемат. За щастие, броят на преподавателските места се увеличава, след като щатите в Средния Запад и Запада откриват университети, но в повечето от тях психологията като най-новата наука получава най-малката финансова подкрепа. В сравнение с по-старите катедри, като физика и химия, психологията винаги е на опашката по отпуснати суми за година. Няма пари за изследователски проекти, лабораторно оборудване и заплати за преподавателите. Психолозите бързо осъзнават, че ако искат катедрите, бюджетите и доходите им да се подобрят, трябва да убедят университетските администрации и щатските законодатели, че психологията може да е от полза за решаването на социални, образователни и индустриални проблеми. И така в течение на времето катедрите по психология започват да се оценяват въз основа на практическата им стойност. Същевременно, заради социалните промени в американското население, психолозите получават вдъхновяваща възможност да прилагат уменията си. Приливът на имигранти в САЩ, заедно с високата им раждаемост, правят общественото обучение бурно растяща индустрия. В периода 1890-1918 година записаните ученици в обществените училища се увеличават с 700%, а гимназии се строят със скорост по една на ден. Повече пари се харчат за образование, отколкото за програмите за отбрана и социални грижи взети заедно. Много психолози се възползват от тази ситуация и активно търсят начини да прилагат познанията и изследователските си методи в обучението. Това начинание бележи фундаментално изместване на ударението в американската психология от експериментирането в академичните лаборатории към приложението на психологията към въпросите на преподаването и ученето. Войната. Войната е друга контекстуална сила, която способства за оформянето на съвременната психология, като осигурява възможности за работа на психолозите. Опитът на американските психолози в подпомагане на военните усилия в Първата и Втората световна война ускорява растежа на приложната психология, като разширява влиянието и в области като подбор на персонала, психологическо тестиране и инженерна психология. Тази работа показва на психологическата общност като цяло и на хората колко полезна може да бъде психологията. Втората световна война променя лицето и съдбата на европейската психология, особено в Германия, където се слага началото на експерименталната психология, и в Австрия, рожденото място на психоанализата. Много видни теоретици и изследователи през 30-те години на 20 век бягат от нацистката заплаха и повечето от тях се установяват в САЩ. Тяхното принудително изгнаничество бележи последната фаза от преместването на психологията от Европа в САЩ. Войната има и лично въздействие върху идеите на няколко велики теоретици. Например, след наблюдаване на касапницата на Първата световна война, Зигмунд Фройд издига тезата, че агресията е съществена мотивираща сила в човешката личност. Ерих Фром, теоретик на личността и антивоенен активист, отдава интереса си към анормалното поведение на съприкосновението си с фанатизма, който помита родната му Германия по време на войната.
Предразсъдъци и дискриминация. Друг контекстуален фактор е дискриминацията по раса, религия и пол. От дълги години такива предразсъдъци са влияли върху основни въпроси, например кой ще стане психолог и къде може да намери работа. Дискриминация срещу жените. Широко разпространените предразсъдъци срещу жените са съществували в цялата история на психологията. Ще отбележим многобройни примери, в които на жените е отказан прием в университетите или преподавателски места. Дори когато успяват да получат такива назначения, са по-ниско заплатени от мъжете и се натъкват на бариери пред издигането и получаването на постоянни трудови договори. От дълги години единствените академични работни места, обикновено открити за жените, са в женските колежи, макар че тези висши училища често имат свои предразсъдъци, като отказват да наемат омъжени жени. Обосновката е, че жените са неспособни едновременно да преподават и да се грижат за семейство. Да разгледаме случая на Еленор Гибсън, която получава награди от АПА, няколко почетни доктората и Националния медал за наука за работата си върху перцептивното развитие и учението. Когато кандидатства в Йейлския университет през 30-те години на 20 век и казват, че директорът на лабораторията за примати не приема жени в своя екип. Забраняват и да посещава семинари по фройдистка психология. Нещо повече. На жените не е позволено да използват библиотеката за студенти или кафенето, които са само за мъже. 30 години по-късно ситуацията не се е променила особено. Сандра Скар, психолог на развитието, си спомня интервюто си за приемане в Харвардския университет през 60-те години на 20 век. Гордън Олпорт, видният психолог на личността, и казва, че Харвард не желае да приема жени. Думите му са: 75% от вас се омъжват, раждат и никога не завършват обучението си, а останалите така или иначе не струват нищо. Скар добавя: и тогава аз наистина се омъжих, родих дете през 3-та ми година в университета и незабавно ме отписаха. Никой не искаше да ме приеме на сериозно като учен, никой не искаше да направи нищо за мен, да напише препоръка, да ми помогне да си намеря работа. Никой не вярваше, че жена с малки деца ще постигне нещо. Затова тръгнах да тропам по вратите и да заявявам: добре, ето ме, това съм аз. Докато ме наеха. Най-накрая, след около 10 години и след като бях публикувала много статии, колегите ми започнаха да се отнасят сериозно към мен, като към психолог. Независимо от такива примери на очевидна дискриминация, историята на психологията за равнопоставено отношение към мъжете и жените е много по-просветена, отколкото тази на другите научни дисциплини и професии. Към началото на 20 век 20 жени са защитили докторска степен по психология. В изданието от 1906 година от справочника «Американски мъже на науката» 12% от вписаните психолози са жени, забележителна цифра, отчитайки бариерите пред университетското образование за жените. Тези първи жени, психолози, са насърчавани активно да се присъединят към АПА. Джеймс Макин Кетъл, пионер в движението за тестиране на интелигентността, приема лидерската роля в насърчаването на приема на жени в психологията, напомняйки на своите колеги мъже, че не бива да чертаят полова граница. На втората годишна среща на АПА през 1893 г. Кетъл номинира 2 жени за членство. До голяма степен, благодарение на неговите усилия, АПА е първото научно общество, където приема жени. Между 1893 и 1921 г. АПА избира 79 жени за членове, 15% от общия брой нови членове през този период.
Към 1938 година цели 20% от всички психолози, отбелязани в Американски мъже на науката, са жени и жените отговарят за почти 1/3 от членската маса на АПА. Към 1941 година повече от 1000 жени са защитили докторски степени по психология. 1/4 от всички психолози, защитили докторски дисертации, са жени. Още през 1905 година Мери Уайтън Колкинс става първата жена президент на АПА. През 1994 година Дороти Кантор е 8-та жена, избрана за президент на АПА, а през 2001 година Норайн Джонсън е 9-та. Други професионални общества отказват на жените пълно членство в продължение на години. На лекарките не е разрешено да стават членове на Американската медицинска асоциация до 1915 година. Адвокатките са изключени от Американската адвокатска асоциация до 1918 година, а асоциацията избира първата си жена президент едва през 1995 година. Дискриминация въз основа на етническия произход. Европейските психолози често са жертви на антисемитизма. Последните години на 19 век стават свидетел на основаването на университета Джонс Хопкинс в Балтимор, Мериленд, и на университета Кларк в Устър, Масачузетс, важни институции в ранната история на психологията. Тяхната политика е да не допускат евреи на преподавателски места. Чак до 60-те години на 20 век евреите, мъже и жени, имат квоти за прием в колежите и университетите. Тези, които все пак са защитали докторски степени, откриват, че е трудно да получат академични работни места. Джулиан Ротър, водещ теоретик на личността, който получава докторската си степен през 1941 година, се спомня: "Бях предупреден, че евреите просто не могат да получат академични позиции, независимо от акредитивите си." Той започва професионалната си кариера в щатска психиатрична клиника, а не в университет. Когато Айзадор Кречевски не успява да намери преподавателско място, след като защитава докторска степен, сменя името си на Дейвид Креч. Към края на изключителната си кариера в областта на социалната психология той си спомня: "Бях преживял твърде много обиди заради името Кречевски." Биографът на Ейбрахам Маслоу пише, че Маслоу е бил подтикван от преподавателите си в университета на Уисконсин да промени първото си име на нещо, което не е толкова очевидно еврейско, така че да има по-добри шансове да получи академично работно място. Маслоу отказал да го направи. След получаване на докторска степен от Колумбийския университет през 1931 година, Даниел Харис разбира от Робърт Удвард, известен с динамичната си теория за човешката мотивация, че не може да му бъде асистент през следващата година, защото е евреен. Удвард заявява, че Харис не бива да храни големи надежди за академична кариера. Пишейки за един от докторантите си, харвардският психолог Боринг отбелязва: "Той е евреен и по тази причина досега сме имали затруднения да го назначим на преподавателско място по психология в колежа заради личните предразсъдъци, които съществуват срещу евреите в много академични кръгове, вероятно особено в психологията." Тези и подобни инциденти изпращат много еврейски психолози в клиничната психология, която предлага по-големи възможности за работа, вместо безплодно да преследват академична кариера. Афроамериканците също са обект на значителни предразсъдъци от страна на конвенционалната психология. През 1940 година само 4 колежа за чернокожи в САЩ
предлагат бакалавърски програми по психология. В случаите, когато на чернокожи е било позволено да се записват в предимно бели университети, са се натъквали на различни бариери пред постиженията. През 30-те и 40-те години на 20 век много колежи дори не позволяват на чернокожите студенти да живеят в университетското градче. Франсис Самър, първият чернокож студент, който защитава докторска степен по психология, получава това, което през 1917 година се смята за изключително положително, препоръчително писмо за университета. Научният му ръководител го описва като цветнокож, относително свободен от онези качества на тялото и психиката, които много лица от различна раса намират за толкова осъдителни. Когато Самър се записва в университета Кларк като студент, администрацията заделя отделна маса в столовата за него и за онези малко на брой студенти, които са готови да се хранят заедно с него. Основният университет, осигуряващ обучение по психология на чернокожи студенти, е Хауърд Университи във Вашингтон, окръг Колумбия. През 30-те години на 20 век университетът е известен като Черния Харвард. Между 1930 и 1938 година само 36 чернокожи студенти са записани в докторски програми по психология в университети извън Американския юг, като мнозинството от тях са в Хауърд. Между 1920 и 1950 година 32 чернокожи студенти защитават докторска степен по психология. От 1920 до 1966 година 10 най-престижни факултета по психология в САЩ присъждат 8 докторски степени на чернокожи от общо повече от 3700. Кенет Кларк, по-късно станал известен с изследванията си върху ефектите от расовата сегрегация върху децата, се дипломира в Харвардския университет с бакалавърска степен по психология през 1935 година. Често отказват да го обслужат в ресторантите в областта на Вашингтон заради расата му. Той организира студентска протестна демонстрация срещу сегрегацията през 1934 година и е арестуван и обвинен за непристойно поведение. Отбелязва, че това е началото на кариерата му като активист на каузата на интеграцията. Молбата за кандидатстване на Кларк за докторска програма в университета Корнел е отхвърлена въз основа на расовата му принадлежност, защото, както му казали, кандидатите за докторска степен по психология трябва да работят в много тясно сътрудничество. Получава докторската си степен от Колумбийския университет през 1940 година. Мейми Фипс Кларк също получава докторска степен от Колумбия, но се справя както пред расова, така и пред полова дискриминация. Макар че Кенет Кларк, нейният съпруг, получава преподавателско място в Сити Юнивърсити в Ню Йорк, за нея на практика е забранен достъпът до академични позиции. Тя намира работа в сферата на анализирането на изследователски данни, маловажна позиция, която описва като унизителна за психолог с докторска степен. Заедно с съпруга си, Мейми Кларк открива център за осигуряване на психологически услуги, включително тестиране на деца. Техните усилия просперират и начинанието им става известно като Център Нордсайд за детско развитие. През 1939 и 1940 година семейство Кларк провежда важна изследователска програма върху расовата идентичност и концепцията на чернокожите деца. Резултатите от тяхната работа са цитирани в епохалното решение на Върховния съд през 1954 година,
за слагането на край на расовата сегрегация в обществените училища. Това решение се смята от редица историци и юристи за най-важното становище на Върховния съд през 20 век. През 1971 г. Кенет Кларк е избран за президент на АПА, първият афроамериканец избран на този пост. Защитата на докторска степен е само първото препятствие за чернокожите. Следващото е намирането на подходяща работа. Малко университети наемат чернокожи за преподаватели, а повечето бизнес организации, които наемат приложни психолози, основен източник на работни места за жените психолози, на практика са затворени за афроамериканците. Исторически черните колежи са основният източник на заетост, но условията на труд рядко дават възможности за типа изследователска дейност, който води до професионална видимост и признание. През 1936 г. един преподавател в колеж за чернокожи описва ситуацията последния начин. Липсата на пари, претоварването и други неприятни фактори на практика правят невъзможно за него да постигне нещо изключително в областта на чистата наука. Той не може сам да си купува книги и няма достъп до тях в университетската библиотека, защото в училищата за негри всъщност няма адекватни библиотеки. Вероятно най-лошата пречка от всички е липсата на научна атмосфера. Няма стимули и, разбира се, в повечето висши училища няма пари за изследвания. Когато отчитаме ефектите от предразсъдъците като контекстуален фактор, ограничаващ достъпа на жените и малцинствата до образование и възможности за заетост в психологията, е важно да отбележим следното. Да, историята на психологията, така както е описана в този и в други учебници, включва приносите на малко на брой жени и учени от малцинствата заради дискриминацията, пред която са били изправени. Същевременно, вярно е и че малцина бели се издигат до специално внимание, когато се разглеждат в съотношение с броя си в областта. Това не е резултат от преднамерена дискриминация, а по-скоро е функция от начина, по който е написана историята на която и да е област. Историята на дисциплина като психологията включва описване на основните открития, осветляване на приоритетните въпроси и идентифициране на великите личности в контекста на националния или международния цайтгайст. Тези, които извършват всекидневната работа в дисциплината, е малко вероятно да открият, че са в светлината на прожекторите. Психолозите, които влагат талант зад кулисите, преподават курсове, работят с клиенти, осъществяват експерименти, споделят данни с колегите. Рядко са публично признати извън някаква малка група колеги. Историята пренебрегва всекидневната работа на мнозинството психолози, независимо от тяхната раса, пол или етнически произход. Концепции за историята на науката. Двата подхода към разглеждането на историческото развитие на научната психология са персоналистичният и натуралистичният. Персоналистичната теория. Персоналистичната теория за историята на науката се съсредоточава върху постиженията и приносите на конкретни лица. Според тази гледна точка, напредъкът и промяната могат да се припишат директно на волята и харизмата на уникални личности, които сами пренасочват хода на историята. Например, Наполеон, Хитлер или Дарвин са, като приема тази теория, значими движещи сили в историята и са в основата на велики събития. Персоналистичната концепция внушава, че събитията никога нямаше да се случат без появата на такива монументални фигури. Всъщност теорията гласи, че човекът твори времето. На пръв поглед изглежда ясно,
че науката се създава от интелигентни, творчески и енергични мъже и жени, които определят нейната посока. Често дефинираме дадена епоха чрез името на човека, чието открития, теории или други приноси бележат периода. Говорим за физиката след Айнщайн или скулптурата след Микеланджело. В науката, изкуството и популярната култура е видно, че хора са предизвикали драматични, понякога травматични събития, които са променяли хода на историята. Следователно, персоналистичната теория има очевидни достоинства, но достатъчна ли е, за да обясни изцяло развитието на дадена наука или общество? Не. Често приносът на учени, художници и философи се пренебрегва или не се признава приживе, само за да не бъде възвеличаван дълги години след кончината им. Тези примери показват, че интелектуалният, културният или духовният климат на времето може да определя дали някаква идея ще бъде приета или отхвърлена, хвалена или охулвана. Историята на науката е и история на открития и прозрения, които първоначално са били отхвърлени. Дори най-великите мислители и изобретатели са били ограничени от Zeitgeist, от духа или климата на времето. Следователно, приемането и приложението на откритието или идеята на някой велик човек може да е възпрепятствано от преобладаващата мисъл, но някаква идея, която е твърде неортодоксална за даден период и място, вероятно с лекота ще се приеме и подкрепя от друго поколение или един век по-късно. Бавната промяна често е правилото за научния напредък. Натуралистичната теория. Вероятно идеята, че човекът твори времето, не е напълно правилна. Може би, както смята натуралистичната теория за историята, времето прави човека, или поне прави възможно признанието на онова, което той има да каже. Освен ако Zeitgeist и другите контекстуални сили не са възприемчиви към новата работа, нейният защитник сигурно няма да бъде чут или дори ще бъде избягван или осъден на смърт. Реакцията на обществото също зависи от Zeitgeist. Да разгледаме случая на Чарлз Дарвин. Натуралистичната теория приема, че ако Дарвин беше умрял млад, някой друг щеше да развие теория за еволюцията в средата на 19 век, защото интелектуалният климат е бил готов да приеме такова обяснение на произхода на човешкия биологичен вид. И наистина, някой друг все пак е развил същата теория по същото време, както ще видим по-нататък. Потискащият или забавящ ефект на Zeitgeist действа не само на широко културно равнище, но и в самата наука, където ефектите му могат да бъдат по-изявени. Концепцията за условната реакция е предложена от шотландския учен Робърт Уит през 1763 г., но тогава никой не се е заинтересувал. Повече от век по-късно, когато учените използват по-обективни изследователски методи, руският физиолог Иван Павлов развива наблюденията на Уит, разширявайки ги и превръщайки ги в основата на нова система на психологията. Следователно, дадено откритие често трябва да дочака времето си. Един психолог мъдро отбелязва: в този свят няма много нови неща. Това, което минава за откритие в днешно време, обикновено е преоткриването от страна на отделен учен на някакъв отдавна наложил се феномен. Примерите на едновременно откритие също подкрепят натуралистичното становище за научната история. Сходни открития са били правени от хора, работещи на голямо географско разстояние един от друг, често в пълно неведение за работата на другия. През 1900 година трима изследователи самостоятелно едновременно преоткриват работата на австрийския ботаник Георг Мендел, чието трудове върху генетиката до голяма степен са пренебрегвани в продължение на 35 години.
преобладаващата теоретична позиция в дадена научна област може да пречи или да забранява разглеждането на нови гледни точки. Възможно е мнозинството учени да вярват толкова силно на дадена теория, че е невъзможно приемането на методи или идеи. Установената теория определя начините, по които данните са организирани и анализирани, както и изследователските резултати, които е позволено да се публикуват в основните научни списания. Резултати, които противоречат или се противопоставят на настоящото мислене, нерядко се отхвърлят от редакторите на списания, които изпълняват функцията на вратари или цензори, налагащи конформизъм, чрез отхвърляне или банализиране на революционни идеи или необичайни интерпретации. През 70-те години на 20 век психологът Джон Гарсия се опитва да публикува резултатите от изследване, които оспорват преобладаващата теория за ученето от позициите на стимула и реакцията. Основните списания отказват да приемат статиите му, макар да се преценява, че работата му е добре свършена и е получила професионално признание. Гарсия, американец от латиноамерикански произход, е избран в обществото на експерименталните психолози и получава наградата на АПА за изключителен научен принос за изследванията си. В крайна сметка, статиите му са публикувани в не толкова известни списания с по-малък тираж, но тази ситуация забавя разпространението на идеите му. Цайтгайст в науката може да има потискащ ефект върху методите за изследване, теоретичните формулировки и дефиницията на предметната материя на дисциплината. По-нататък описваме тенденцията на ранната научна психология да се съсредоточава върху съзнанието и субективните аспекти на човешката природа. Едва през 20-те години на 20 век може да се каже, както се шегуват някои, че психологията най-накрая се е загубила ума, а след това изобщо е загубила съзнание. Половин век по-късно обаче, под влиянието на различен цайтгайст, психологията отново се връща към съзнанието като приемлив проблем за изследване, реагирайки на интелектуалния климат на времето. Може би ще разберем по-лесно тази ситуация, ако направим аналогия с еволюцията на биологичните видове. Науката и видовете се променят или адаптират в отговор на изискванията на средата. Какво става с един биологичен вид в течение на времето? Много малко, докато средата му остава до голяма степен непроменена. Когато обаче условията се променят, биологичният вид трябва да реагира по съответния начин или ще бъде застрашен от изчезване. По същия начин науката съществува в контекста на дадена среда, нейният цайтгайст, на който трябва да откликва. Цайтгайст не е толкова физически, колкото интелектуален, но както физическата среда подлежи на промяна, така и той. Виждаме доказателства за този еволюционен процес в цялата история на психологията. Когато цайтгайст е бил благоприятно настроен към спекулацията, медитацията и интуицията като пътища към истината, психологията също е фаворизирала тези методи. По-късно, когато интелектуалният дух на времето диктува наблюдението и експерименталния подход към истината, методите на психологията се придвижват в същата посока. В началото на 20 век една форма на психологията, трансплантирана на различна интелектуална почва, се разклонява в два различни вида психология. Това става, когато имигрантите психолози внасят оригиналната немска психология в САЩ, където тя е модифицирана, за да се превърне в уникално американска психология. Нашето ударение върху цайтгайст не отрича значението на персоналистичната концепция за историята на науката, значителните приноси на нейните велики мъже и жени, но изисква от нас да отчитаме техните идеи в контекст. Чарлз Дарвин или Мария Кюри не променят самостоятелно хода на историята,
просто по силата на своя гений. Правят го, защото пътят вече е бил утъпкан. Затова в тази книга подхождаме към историческото развитие на психологията от гледна точка както на персоналистичното, така и на натуралистичното становище, макар че Zeitgeist играе основна роля. Когато учените предлагат идеи, които твърде силно се разминават от приетото интелектуално и културно мислене, прозренията им вероятно ще минават от приетото интелектуално ниво и ще угаснат тихо и скромно. Индивидуалната творческа работа прилича повече на призма, която разсейва, развива и увеличава настоящото мислене, а не някакъв сигнален огън. Помнете обаче, че и двете гледни точки хвърлят светлина върху пътя пред нас. Школи на мисълта в еволюцията на съвременната психология. През последната четвърт на 19 век, първите години на еволюцията на психологията като отделна научна дисциплина, посоката на новата психология е повлияна от Вилхелм Вунд. Немският физиолог има определени идеи за формата, която тази нова наука, неговата нова наука, трябва да приеме. Той определя целите, предметната материя, изследователските методи и темите, които би трябвало да се изследват, като е повлиян от духа на времето си, от актуалното мислене в философията и физиологията. Въпреки това, именно Вунд в ролята му на агент на Zeitgeist е този, който обединява нишките на философската и научната мисъл. Тъй като толкова убедително защитава неизбежното, психологията за известно време е оформена от неговите идеи. Не след дълго обаче възникват спорове сред психолозите, чието брой расте. Издигат се нови социални и научни идеи. Някои психолози, отразяващи модерните течения на мисълта, не са съгласни с Вундовата психология и предлагат своя версия. Около 1900 година няколко системни позиции и школи на мисълта съществуват едновременно, но не без сблъсъци. Можем да мислим за тях като за различаващи се дефиниции за природата на психологията. Терминът «школа на мисълта» се отнася до група психолози, които се свързват идеологически, а понякога и географски с лидера на движението. Обикновено членовете на школата споделят теоретична или системна ориентация и изследват подобни проблеми. Появата на различни школи на мисълта и последвалият им упадък и замяна с други е впечатляваща характеристика на историята на психологията. Този етап от развитието на дадена наука, когато все още е разделена на школи на мисълта, е наречен предпарадигмален. Парадигма или модел е приетият начин на мислене в дадена научна дисциплина, който осигурява съществените въпроси и отговори. Идеята за парадигмите в научната еволюция е издигната от Томас Кун, историк на науката, чиято книга от 1970 година «Структурата на научните революции» е продадена в повече от 1 милион екземпляра. По-зрелият или напреднал етап в развитието на науката се достига, когато тя вече не се характеризира с конкуриращи се школи на мисълта, т.е. когато мнозинството от учените са съгласни по теоретичните и методологическите въпроси. На този етап цялата област се дефинира от обща парадигма. Можем да видим парадигмите в действие в историята на физиката. Концепцията на Галилей и Нютон за механицизма е приемана от физиците в продължение на 300 години и през това време практически всички физици и техните изследвания се провеждат в тази рамка. След това мнозинството от физиците започва да приема модела на Айнщайн, нов начин на разглеждане на предметната материя, и подходът на Галилей и Нютон е заменен. Такова заместване на една парадигма с друга има предвид Кун, когато говори за научна революция.
Психологията още не е стигнала парадигмалния етап. В цялата история учените и практиците са търсили, прегръщали и отхвърляли различни дефиниции на областта. Нито една школа или гледна точка не е успяла да обедини разнообразните позиции. Когнитивният психолог Джордж Милър коментира, че нито един стандартен метод или техника не интегрира областта, нито пък има някакъв фундаментален научен принцип, сравним с Нютоновите закони на движението или Дарвиновата теория за еволюцията. Повече от 15 години по-късно състоянието на психологията очевидно не се е променило много. Учените описват историята и като последователност от провалили се парадигми. Бележитият историк Лъди Бенджамин пише: често срещаното оплакване сред психолозите днес е, че областта на психологията е напреднала по пътя на фрагментацията и дезинтеграцията, с множество независимо психологи, които скоро ще бъдат или вече са неспособни да общуват едни с други. Следователно, психологията може да е по-фрагментирана днес, отколкото когато и да било в историята си, като всяка фракция се придържа към своята теоретична и методологическа ориентация. Подхождайки към изследването на човешката природа с различни техники и налагайки се със специализиран жаргон, списания и капаните на всяка школа на мисълта. Всяка от ранните школи на мисълта в психологията е била протестно движение, бунт срещу преобладаващата системна позиция. Всяка школа шумно е сочила това, което според нея са слабости на по-старата система и е предлагала нови дефиниции, концепции и изследователски стратегии, за да коригира възприетите недостатъци. Когато новата школа на мисълта е привличала вниманието на сегмент от научната общност, тези учени са отхвърляли предишната гледна точка. Обикновено интелектуалните конфликти между старите и новите позиции са се водили енергично и ревностно. Понякога лидерите на по-старата школа на мисълта така и не са се убеждавали в стойността на новата система. Обикновено в по-напреднала възраст тези психолози са оставали твърде дълбоко отдадени на позицията си, интелектуално и емоционално, за да се променят. По-младите, по-малко отдадени привърженици на старата школа, по-лесно са били привличани към свежите идеи и приемали новата позиция, оставяйки другите да се придържат към своите традиции и работата си във все по-голяма изолация. Немският физик Макс Планк пише: новата научна истина не триумфира чрез убеждаването на опонентите и принуждаването им да видят светлината, а защото опонентите в крайна сметка умират и израства ново поколение, което е запознато с нея. А Чарлз Дарвин в младите си години пише: колко хубаво щеше да бъде, ако всеки човек на науката умираше на 60 години, тъй като след това несъмнено ще се противопоставя на новите доктрини. Различни школи на мисълта са се развивали в хода на историята на психологията, всяка като активен протест срещу станалото преди нея. Новата школа е използвала по-стария си опонент като база, на която да се опира и да набира скорост. Всяка позиция е обявявала какво не е и как се различава от установената теоретична система. След като новата система се е развила и е спечелила привърженици и влияние, е вдъхновявала противопоставянето и целият процес на борба е започнал наново. Това, което някога е било пионерско и революционно, се превръща в установена традиция, благодарение на успеха си и неизбежно отстъпва пред енергичната сила на следващото младежко протестно движение. Успехът разрушава енергичността. Движението подхранва собствената си опозиция.
Когато опозицията се разгроми, страстта и усърдието на някога новото движение угасват. Именно от гледна точка на историческото развитие на школите на мисълта ще опишем напредъка на психологията. Великите мъже и жени са направили вдъхновяващи приноси, но значимостта на тяхната работа най-лесно може да се разбере, когато се изследва в контекста на идеите, предхождащи техните, идеите, на които са стъпвали, и работата, която приносите им в крайна сметка са вдъхновили.